Кое ти е най-хубавото на Китър? Дискотеките. В Кавали винаги е най-хубаво. Да. И е много тъжно, че няма мъж до тебе. За съпруга ми съм. Къде е съпруга ти? Моля? Къде е съпруга ти? Отиде до банкомата. Някой трябва да плати тази работа. Това лято имаше ли секс при тебе досега? Не е спирал. Не е спирал. Не е спирал. Разкажи ми как сваляш една жена на морето. Лесни ли са тука? Много са лесни. Искам да кажа, че в Кавали е най-голямото парти, което може да бъде. Кавали Китен, едно много яко място, напълно обновено. Елате в чисто новата дискотека да усетите лукса. Моят въпрос днес е как се изкарвате на морето и по-важното е, има ли секс на това море или темата за вас е табу? Айде! Къде са ти девойките обаче? Нямаш жени при тебе. Девойките, ти първо ще ги търсим. Каква ти е тактиката тази вечер? Тактиката ми е... Аз не знам, зависи това дойде. Квато дойде? Квато дойде? Ако е някоя по-пълничка? Ако е някоя по-пълничка, ще пасувам. Ама секса си е секс. Той секс е секс, ама с пълнение ма обличено. Що си сложил тия очила? Очилата не са да слоем, те са за газария. И върват ли? Газар ли си? Според тебе ти ще кажеш. Според мене си газар. И аз така мисля. А гледам и с някакви яки мадами си. Да. Ама дали ще ти вържа някоя? Всичките са моите, братле. Твои са? Мои са. С коя от всичките си легнеш? Всичките! Всички? Всичките! Това ти е тактиката, бе, научи ме! Това е просто цагата, отиваш при тях, загоряваш, ако няма... Ако имаш добър речник са твоите, братле! Ама какво трябва да й кажа? Казваш ти, примерно, много си красива, много си готина, искаш ли да таком и така? Таком? Моля? Ти направо дръж директно! Разбира се! Къде ти е гаджето на тебе? Нямам! Защо? Не така искам! Нали знаеш какво ще питам? Кажи ми какви са твоите изисквания за мъж. Много са, много! Кое ти е най-основното? Лоялност! Има ли такива? Не! Как изкарваш на морето до сега? На морето изкарвам супер, само пички, това е. Пиене, пички, това е най-важното, за да изкараш най-готино на морето. Ама свали ли някоя мадама до сега? Няколко! Имаше ли секс при тебе? Имаше, да. Разкажи ми само една история, как сваляш мацка на морето. Ами, на един бар пихме по едно-две, запознах се с едно момиче и така на плажа, на шезлонгите, сещаш се. Много ли са лесни на морето? Боря ти кажа, брат, вече в днешно време всичко е лесно. Некъв секс появи ли се тука или си пас? Абе, брат, тъмън с казах с бившата, сега търсим, гледаме. А що скъсахте? Какво ти прави? Е, ти знаеш поне, много дълга връзка, много уморително. Уморително? Да. Тебе те изморява психически ли? Точно така, виж как знаеш. Ще се събирате ли? Не знам, дано да не. Къде ти е гаджето? В София. Така най-добре се живее, да ти кажа. Няма скараници, няма ревности, няма нищо. Е, не знам, той не ме ревнува. Не те? Не бе. Тоест ти си много коректна. Има ли секс на Черноморието при тебе или е тема табу? Е, питайте я! Коя е твоя? Ти си с приятелка ли дойде? Абсолютно. Демек секс няма при тебе. А, няма, а, моля ти се. Има ли? Е, има. От 7 дни в седмицата колко има при тебе? Айде да се нахвадим, ме. Подарил си много яка риза. Благодаря, благодаря ти. Обаче проблемът е, че няма жени при тебе. Те сами ще дойдат. Ще дойдат? Ще дойдат, бе, как? Абе, жените те викат, че чакат мъжете да дойдат. Не, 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 жени ще дойдат. Идват ли? И... Кол? Рано още, рано е, рано е. Това е та обичка на наследство, много секси. Благодаря. Къде са ви момченцата обаче? Няма ги. Защо? Така. Тоест нямаш ти гаджет? Имам. Имаш, а къде е той? Вкъщи. Вкъщи. Вие сте в модерна връзка. Да. И на дискотеката от дома. Как си сега на морето? Как изкарваш? Екстра, пиеме колко можем и това е. И колко ще изпиеш тази вечер? Поне още 5 бутилки. Бутилки или чаши? Бутилки, бутилки. Ти се направиш дармадам. Аз? Никога. Какво правиш ти на Китен, а не на Слънчев бряг? Работя. Работиш? Да. Я кажи сега, какво се работи на Китен? Сервитьорска. Това е класиката. Еми да. Какво сервираш? На
Бог маса. Има ли баксиси за такива красиви жени? Ще спечелиш и пари? Еми да. Каква е простата сметка? Колко пари ще спечелиш от морето? 2000 и нагоре. И какво ще ги правиш тия пари? Ще ги пръскам. При тебе секс имаш ли на морето до сега или си капо? Има, има. Нейката няма, да. Честно така има. А как ги сваля жените? Какво им говориш? Не, просто им се усмихвам и те сами идват. Викаш като те видят, направо парат им прашките. Ми нещо такова, да, ти познавам от първия път. Защо няма момченца на вашата маса? Защото ми не трябва! А ти си от тия независимите жени? Да! Нямаш ли нужда от мъжки ласки? Не, не, няма нужда! Не? Не! На морето секс при тебе няма табу? Няма, няма! Какво им говориш на маските? Как ги сваляш? Без да говоря, само от поглед. Поглед? Да. И са твои? Понякога. Откакто си на морето, имаш ли секс при тебе? Да. Имаш ли? Имаш. Разкажи историята, как я свали? Не искам да разказвам. Човек не е имал. Не. Притесняваме обаче, че няма мъже при тебе. Ами, абе има. Има? Има, има. Ходиш ли по маска да заговаряш мъже, че те викат, че жените ходили? Не, те идват при мене! Не мисли за формулата, мъжете викат, че жените идват. Не, мъжете идват при мене! Има ли секс при тебе на морето? Ами голям е разврат тук в Китен. Сервитьорките много ги харесваме всички. А как изваляш? Е, с бакшишите, всичките така. Колко бакшиш оставяш? Е, различно зависи. Най-много колко пък си си оставил? В тази дискотека ли? 20 лева! Е, и 20 лева е твоя! Ами някой да! Аз просто да те снимам, че имаш нещо на врата. Абе, не дей, не дей, молята! Имат си приятели! Не, просто защото някакъв комар те охапал на врата. Да бе, то комара хапи, ама си има приятел. Да, разбирам. Къде е твоята приятелка? Всичко е секретно. Секретно е. Не трябва да се издава, да. А как сваля жените? Е, как? Те идват при мене! Абе, малко ме съмнява тази работа. Е, питай го! Идват ли жените при твой приятел? Но! Идват ли жени при твой приятел? Няма жени при него, има само при мене. И аз така мисля. Нема жени при тебе. Много! Що си го сложил този синджир? Защото това е аксесуар и помага за красотата. Сега си по-красив с него. Нещо такова, може би. Ама няма жени при тебе, значи не действа много. Е, няма, само кочува сме. Ото такова реално погледнато. Реално да. Добре, ти откакто си на морето, имаш ли секс при тебе или си пас? На това море пас да ема. Пас от всека. А опита ли си късмета? Е, опитах се, ама те такива са те. Що не искат според те? Не знам, брато. Не мога ти отговоря на този въпрос. Много изисквания. Да, нещо такова. Ами и те губят. Да. Кои са ти изискванията за мъж? Да ми е лоялен, да ми обръща внимание. Колко внимание търсиш? Много. Има ли такива мъже? Да. Има. Да, приятеля ми. Обръща. А? Обръща внимание. Да. Той си няма друга работа и с теб се занимава. Да. Добре, мене притеснява, че няма мъже около тебе. Гаджето ми у Самоков. Дома си е гаджето. Дома? Дома. А, добре, що не го взе с тебе? Мама и тате не дават. Да. Не. Как е на морето? Бате, бачкаме. Какво бачкаш на морето, бе? Барман, какво може? Има ли баксиси или само за жените има? Само за жените, брат. Нищо не сме видяли това лято. Се спестиш ли някой лет или правиш за удоволствие? Всичко за удоволствие, брат. Който пести, нали знаеш? Не знам какво. Няма за къде. Няма за къде. От морето пари не се пестят.